Здрасти, пичове! Аз съм XX Bandit XX и днес ще снимам в да как се бега. И така хора. Сега искам да ви направя едно ревю от този сервер, посветено на Залезой. И така, нека да почваме. Така, първият Warp Crate. Така, и ето го Warp Crate. Нека само. Охо, често се пълни през 30 минути, хора. Невероятно. Каквото е. Unbreaking, не знам с какво. Трябва ми крит. Уау, да, хил, какво ти е? Да, фак. Тук си пада малко място. Еми да, така, нека сега да вотнем. Аре, вот! Сюда, фак! Мина, бегу, нахалник. Разкачайте ми, тя Первое не трепа, не. Fuck you, бе. Затворите къде вземете ключа кока в ръка. Уф, той ли е било, бе? Невероятни неща, хора. Еми, така, бе. Аз ще напиша следващия Warp е Warp Ends. Просто невероятни неща се паднаха. И да, ето го. И да, ето го, KPB. Нали, така. Тук е Warp End, тук може да се килите с другите играчи, аз по плейове. Еми, да, следващия Warp е Warp Event. Така. Изчаквам малко. И така, хора, Event Info. Евентът се провежда през специални поводи. Евентът е възможно да има няколко дни подред след официалния старт на сервера. Уху, през специални поводи. Специални поводи, да, не разбрахте. Мина, тук слагат честовете и вие чупите. Ето тук спринт евент е натам. Спринт евент. Всеки знае какво е, нали. Идвате тук и почвате. Това нещо като Death Run, само че е удобно. Следващия Warp е Warp Info. Така, инфо. Резидент всеки има право на 5 резиденции. Аукцион. Всеки играч има право да пуска аукцион. Всеки играч има право да използва MCMMO. Всеки играч с ранг мембър има право на 2 плота. Всеки играч има право да ползва рентген. Така. Ето това после ще ви. След това, следващия Warp е Warp Гъмче. Така, сега изчекате малко, нали? Хайди, бе! Пък аз съм бил до нея, гледайте! Не, просто невероятни неща. В смисъл, ей сега, как ще го мина? Туй!
Просто тук може да скочите. От тук просто си fuck this. Fuck. Не. Няма стане. И ви да, това е джампа. След тук малко още няколко пъти ще се пробвам да го минам. Нали, да го джампвам се. Колко да го мина, аз не мога да го мина. Стигам съм много джамп на възпус. Следната минута и накрая мирам. В смисъл, просто толкова съм смотан, че... Гледайте, бе! Или... Нахалниц. То няма смисъл това да се джампи, то направо тук. Ей, сетир, бе. Няма го давам. Да ми нерви това нещо. Ще варп. Няма да ви го показвам, защото варп лиценз ето тук. Вид на лиценза. Chest Drop, Casino, Head Drop, Restaurant. Лиценз екстра. 50 000 имаме, 10 000, 15 000, 16 000 и 20 000. Така. Така. Следващия варп е Warp Nether. Така. Тук накрая ще пуснем фойерверка. Ето Warp Nether, хора. Направен по много як начин. Много ме кефи. Ейте идея за бизнес страната. Това е нещо като Dungeon. Така, следващия Warp е Warp... Пипи. Опа. Пипи. И така, ето го Пипи. Може да си инчантите айтеми. Имате евели. Платите естествено легове, защото това е задължително в Пипи сервери. Не може да си купувате легове. След Bedrock линия. Така. Следващия Warp е Warp Shop. Тъй като аз пари нямам. Смисъл. Имал съм 30. Кой ще му да съм път? Нищо. Warp Shop. И така чакате, докато ви нареди. Ето го Warp Shop. Така, тук може да купувате различни айтеми, различни по вид айтеми. Titan, вау! Фак. Да, и така. Така, тук може да купувате айтеми. И така. Ще Warp е Warp с SMS. Така. Унера е направил доста добри цени, които... What? Някакъв бък явно е само на Фак? Не. На бък е стан. Legend е за 20-40 хора, това направо... Просто невероятно. Гледайте какви яки брони, просто направо невероятни неща. Kit Legend, Gel, Kit Legend, Coward Chat. Така, следващия е Rank Master 480. Head, Kit Master и Silver Bear. Така, има просто много хубави брони. Ultimate Energized Near Workbench Kit Ultimate. Ultimate мисля, че беше много як, да. Налега им такива. Animator, има Fly, Top, Kit Donator на Rider Gap и плюс право на 4 парцела. Следващото е Animator плюс Kit Donator плюс Repair, Playtime. Това е много як бат. Просто за 18 лева е много хубаво. Ето, виждате донатора направи, вече ви побърква. И ето следващото е за Full Armor. Виждате, Full Armor кибра. Направо ако това нещо ги нападнеш някой умия. Нали, ето ги тук и прия пошанки. Да, такива пошанки. Плюс 50 ТГК. Да, тук може да видите, нали може да купите 50 крейта. Така, шестия Warp е Warp с плот, скобище. Плотовете. И така, плотовете са за знамените плот. Ето пишете П, нали, П, Ауто. Плотне.
Чакайте, вот не Хелпи беше. Това са Ау или са Клин. Тотално. Ето ми го моя от хора. И така. Ето го. Това фото му и тук ще така. Правим кален максимум. И така. Също вар. Принт-евент. Аз ви го бях показал. Да, този принт-евента би трябва всеки да го знае. Нали, какво се прави в него. Нали, това нещо като Детран пак споменавам. Само че трябва да, който стигне първи, бие, а не подобно на Дитрана. Така, следващия Warp е Warp XP. Нали, това беше. Може да си фармите, ето, виждате, просто невероятни неща. И искате, примерно, някъде да го ударите, просто да тук и го видите. Вау, 60 Дарман хедплат. Ей, също лапа. Вау. YouTube беше съдения. Да, так не мога. Да. И така следващия последния варп е YouTuber Info. YouTuber Info, всеки в този сервер може да стане, в този сервер всеки може да стане YouTuber, стига има желание да прави клипове в сервер. Тук няма ограничение за сабскрайбър. На канала, от който ще качвате клипове си, на канала, от който така ще качвате клиповете. Всеки, който желае да снима в сервера, може да се свържи с Алнара на Skype, Делизол ще го има в описанието и да получи ранка си. И така, хора, това беше за мен видеото. Надявам се да ви е харесало. И абонирайте се, лайквайте и ако искате може да цъкате в сервера. И чао!